България. Във връзка с оптимизирането на предавателната мрежа и с цел разширяване на излъчванията в FM обхвата, в сила от 6 април, Българското национално радио спря следните предаватели на средни вълни. За програма Хоризонт, Плевен 594 кГц 250 кВт, Кресна 963 кГц 40 кВт, Варна 1143 кГц 40 кВт, Стара Загора 1161 кГц 300 кВт, Суворово 1485 кГц 5 кВт, Добрич 1584 кГц 10 кВт. За програма Христо Ботев, Видин 576 кГц 300 кВт, Кресна 702 кГц 40 кВт, Столник 50 кВт и Шумен 300 кВт на честота 828 кГц. Плевен 1296 кГц 30 кВт и Хасково 1485 кГц 3 кВт. Регионални радиостанции: Радио Пловдив 648 кГц 30 кВт в Стамболийски, Радио Варна 774 кГц 75 кВт, Радио Стара Загора 873 кГц 60 кВт, Радио Шумен 963 кГц 75 кВт и Радио Варна, програма Здраве и море от 21 часа в неделя до 3 часа в понеделник на честота 6000 кГц 100 кВт. Продължават да се излъчват следните честоти на средни вълни. За програма Хоризонт, Петрич 747 кГц 300 кВт плюс Радио България и Салманово 10 кВт на честота 747 кГц. Самуил 864 кГц 10 кВт, Драгомани Кърджали по 50 кВт и Малко Търново 10 кВт на 963 кГц, Дулово Търговище по 10 кВт на честота 1161 кГц, Видин 1224 кГц 300 кВт плюс Радио България, Вакарел 261 кГц 75 кВт на дълги вълни. За програма Христо Ботев, Кърджали 1296 кГц 100 кВт и регионална радиостанция Радио Благоевград 864 кГц 150 кВт.